И да, може и на мейла, просто ти ще видиш. Град Кържът и ти е много силен, да? Не са, не е много колата. А, не, да, да, много правим. Много ти е тезоиден. Не, не, не съм е карал. Не съм. Че взех е само да посмотри. Да, бе, да, бе, да, бе. Да, за... за гумите. За там, да. Ти е Михаил Вършан. Да, бе, ти е бег за мал, бе, да, както е. Това си те лик. Тук е не бе остарен, как да взе. Да, сега ти имаме.